Националната професионална гимназия по прецизна техника Ломоносов вече имат своя телевизия. Учениците от днес започнаха да излъчват новинарска мисия с горещите теми от деня. Пожелавам ви вашата телевизия много скоро да стигне високото деление на Славомер, нали така? Съвсем целенасочена е подготовката на нашите ученици и наистина в реална среда. Вие може да видите техните камери, те са професионални, те не са любителски камери, така че те са готови да се включат в на трудовия пазар. Всъщност това е и нашата цел на гимназията. Телевизия Ломоносов ще излъчва новини и различни рубрики, които освен с образователна цел. Може би всичко тръгна от тази прекрасна база, която имаме. Телевизионно студио, апаратна и киносалон, които използвахме по практика, но сякаш на учениците им трябваше още. И защото искаме, според изискванията на медийния пазар, да съчетаем техническите им умения с творчески. Самите те го искат това. Коя ви е любимата рубрика? Славомер. Определено Славомер, защото там отразяваме постиженията на учители, на ученици. Това, което сме постигнали заради тези, които ни обучават. Имаме всички възможности, и технически, и творчески, да създадем една такава училищна телевизия. Вие сте с Младежка медия Ломоносов и днес ще видите. Представяне на нашата гимназия и актуалните събития. Младежка медия Ломоносов чества своя първи малък юбилей на 29 март 2023 година. Преди 5 години на тази дата бе осъществена първата новинарска емисия на училищната телевизия на Националната професионална гимназия Ломоносов. Идеята бе на инженер Марта Спасовска от киноспециалността, която намери сърцати съмишленици сред учениците и в лицето на училищния библиотекар Рени Велкова. Създаден бе YouTube каналът на медията с най-различни рубрики на предавания и в сътрудничество с училищната библиотека. На канала ни ще видите рубриките Българознание, Хаштаг Култура, Славомер, Насаме с, Нашето шоу и други, а също и много късометражни филми, изработени от ученици от медията. С тях те участваха в различни кинофестивали и най-вече в Международния младежки медиен фестивал Арлекин, откъдето всяко лято се връщаха с награди. Тържественото откриване на медията на 29 март 2018 година в киносалона на студийния комплекс на База 2 бе отразено в новините на Българската национална телевизия. Най-активният ни ученик в организацията тогава бе Стефан Замфиров. Към дейността на младежката медия проявиха интерес и други телевизии, които ни включиха в предаванията си – БНТ 2, България On Air, Канал 3, Евроком и други. През тези 5 години над 70 ученици работиха в Младежка медия Ломоносов, като телевизионни водещи, репортери, оператори, осветители, звукари, монтажисти, сценаристи, режисьори, диктори, актьори и други. Имахме си един продуцент, Христо Велидолски. Имахме си имена емблеми, като Теодоси или Валио Стоянов, Роба, които даваха цвят на всичко, което се случваше в медията. Хора, които изучават в чужбина медийно изкуство, но знаем, че ще се върнат. Да си припомним нашите телевизионни водещи. Мадлен Илиева, Симона Василева и Георги Мичев. Илиянка Мангърова и Валентин Стоянов. Аделина Велкова и Божидар Григоров. Никол Георгиева и Алекс Кънов. Биянка Маринова, Таня Александрова, Мария Дамова, Ивета Богданова и Здравко Байчев. Да си припомним и водещите на рубриките. Виктория Бошкова на Българознание, Валентина Никова на Хаштаг Култура. Бихте ли ни потанцували малко? Илянка Мангарова и Стефани Григорова на Славомер, Диана Стефания на Насаме с, Георги Иванов на подкастите в Нашето шоу и други. Повечето от тези ученици бяха и репортери, режисьори и актьори, заедно с Моника Петрова, Валентина Тодорова, Венцислава Коцева, Виктория Попова, Красимир Бачваров, Кристи Велкова, Александра Александрова. Почти всички са играли роли и във филмите, които бяха заснети и участваха във фестивали. Тук няма как да не се чуе името на Мартин Костадинов, който откри себе си като актьор в сериала «Ломо по тайности». Аз смятам да се тръгнаваш от сериала, проблема. Не, няма. А по-настоящем учи актьорско майсторство с надпис. Или на Мълчил Панчев, който ни донесе статуетка Арлекин за авторска музика. И филмите, и телевизията обаче ги има, благодарение на едни много важни за медията хора. Операторите и монтажистите. В повечето случаи, нашите кадърни ученици владеят едновременно и двете умения. Сред тях блестят имената на завършилите вече ломоносовци. Теодоси Милев, Алфредо Ангелов, Алекс Кънов, Алекс Стоицов, Владимир Горанов. Те донесоха не една филмови награди на училището ни и продължават висшето си образование точно в тази насока. Заедно с Кънов, Владо и Георги Мичев, в
НБО също учат кино и телевизия. Даяна Димитрова, Любомир Шопов, Димитър Димитров, Павел Великов и Александър Михайлов. Шопето, освен че учи, работи и като репортер в Българската свободна телевизия. А режисьорът Георги Мичев, заедно с оператора-монтажист Алфредо Ангелов и актьорът Мартин Костадинов от надпис, вече са ментори в медията. Любен Димитров, който нямаше нещо, от което да не разбира. Звук, осветление, камери, компютри, монтаж, кабели и връзки всякакви и до когато винаги тихичко стоеше бошката. Те заедно с Мадлен Илиева, Моника Петрова и Мартин Методиев учат в Техническия университет. Антонио Петков е другия човек, който няма как да пропуснем, защото направи толкова много монтажи, апгрейди на компютрите ни и донесе награди, но най-вече ни донесе наградата на Арлекин за най-добър YouTube канал. Да не забравяме и фотографите на медията. Борислав Григоров, Стефан Русев, Николай Йосифов. Споменатите до тук ученици вече са в редиците на завършилите нашето училище, но младежката медия, училищната телевизия, филмите и наградите все още ги има. Сега завършващите 12-ти клас Здравко Байчев, Ивета Богданова и Християн Касабов донесоха с филмите си награди за училището ни и продължават да развиват училищната телевизия. Рая Илиева, Елизабет Георгиева, Никола Жур, Николай Николаев и Кристиян Йорданов са нашите настоящи репортери. Аделина Велкова е и оператор, и репортер. Християн Касабов е магиосникът монтажист на всяка новинарска емисия. Йоана Николова, Христина Ланджева и Севдалин Тлаченски са нашите фотографи. А Здравко Байчев е ветеранът на медията. Водещ, репортер, оператор, монтажист, диктор, фотограф. Всичко! С възраждането на ученическия съвет на гимназията ни, работата на училищната телевизия значително се увеличи. Инициативи и събития се организират постоянно, а ние ги отразяваме. Телевизията има благодарение на новата вълна ломоносовци, които изгряха на училищния хоризонт. Сред тях най-ярко блести София Георгиева от 10-ти клас, оператор, монтажист, режисьор, сценарист, актьор и репортер. Какво ли не е тя? Вече ни донеси наградата на Арлекин за операторско майсторство с нейния дрон във филма, който смело снима в суровата зимна планина. Към медията се присъединиха и съучениците на София, Радил, Мартин Маринов и Боян Йорданов. И зайците от 9-ти В и Г клас на киноспециалността Ева Недялкова, Софи Скот, Кристина Каньова, Андрея Тодорова и Магдалена Топалска вече са в ход. А кои ще са следващите попълнения в редиците на училищната телевизия? Кои ще са новите лица на малкия ни екран? Тук има какво да научите. Има какво и да получите. Нова среда, съмишленици. Поле за професионално развитие и изява. Незабравими приятелства. Очакваме ви, за да продължи да свети звездата на младежка медия Ломоносов. За да я има и след нас дори.